Хора, здравейте! Втора част на Криеница Чалендж с... къде е камера, бе? Камерата. И така. И... да. Така се... Такова. Пате не мога си... Аз не съм врачка. Съжалявам за звуците, които се идват от леглото. Съжалявам. За малко е... Да, ще много е шумно. Да. И... така, след малко се върна. Няма се върна. Се върна ли? Даже няма се изключвам. Нямам за какво. О, фак. Какви са тези физиономи, бе? Окей, този път ще сме на пода. Защото мястото ни е за ето. Нека си пъткаме телефонът. Ай, става много. Хора, да почваме. И... сега хора. За да търсиме камерата. Хора, вие виждате ли къде? Май натам. Не така лупка. Добре, чакай. Че снимам видеото. Не. Зета камера, бе. Хора! Открия! За втори път, но в 2 части. Да. Така, хора, надявам се да ви е било приятно това видео. Също и така. Също и така. Шумно. Това беше всичко от мен. Вече няма 300 час, защото 2 части минахме. Абонирайте се за канала, дайте по един лайк, пишете долу в коментарите дали сте играли тази криеница сам и някакъв предмет. Да. Къде е USB картата, бе? Хора. Значи, аз си отварям да си видя USB картата и не мога да си я взема. Добре, взех. Ето я. Аре сега обратно пак да сложим, дори не знам за какво изкарах. USB картата. Така. Слагаме. Хоп. Слагаме и правим така. Правим така. Аре де, затвори се. Добре. Окей, това беше... Кой ти е казал да се отваряш, бе? Кажи ми кой ти е казал. Моля те се затвори си други път. Ете бе. Това беше всичко от мен. Чао!